Здравейте, уважаеми зрители! Изключително ми е приятно, че днес стартираме предаването Откровено на Агенция Региона. Още по-приятно ми е, защото днес ни гостува една дама, която е много добре позната на Благоевград. Не случайно избрахме тя да бъде в пилотното предаване, а и вие самите ще се убедите, защо не случайно тя бе избрана да бъде жена на годината. Добър ден, казвам на Елисавета Каменичка. Добър ден. Директор на регионална станция Благоевград. Или по-известно си като нашето си радио Благоевград. Да, и като радиото. Като радиото. Само радиото. Много отговорно звучи. Много често, хората го използват, като казват чутно го по радиото. Останало от едно време, когато имаше само на радио, една телевизия, един вестник. Преди 20 години. Но може би и скромничите трябва да ви кажа, защото просто като си кажат радиото и нашето радио го свързваме именно с тази регионална станция. Тоест приемат го много близко и много топло хората. Това е така и за мен е особено приятно да споделя, че не само тук хората от нашия регион, Югозападна България, за която радио Благоевград работи, но и слушатели от цялата страна, които ни познават, слушат с едно предаване, което се казва по първи петли и се излъчва по програма Хоризонт и регионалните радиостанции на Националното радио. Така че имаме аудитория от цялата страна и не само, чрез интернет и от целия свят. Вече може от цял свят да разберете за вашите темове. Всъщност аз започнахме веднага по най-бързия начин, така както може да го направи само един радиоводещ, но аз бих искала да благодаря за посещението и разбира се за поканата, която вие приехте. Първо, да ви честите голямата награда. Благодаря. Жена на годината на Благоевград. И наистина, още веднъж изключително ви благодаря, че приехте вие да бъдете първият гост на моето предаване Откровено. Много е приятно, когато с теб започва нещо, така че първите неща се помнят, те са по-специални. И аз благодаря за това, че избрахте мен за гост за първото предаване. Точно така и изключително много се надявам вие да ми бъдете така като накаден. Със сигурност ще бъда. Дано да е така, наистина, защото хората ви познават като един много положителен и позитивен човек. И което сумирах като мнение в предварителния разговор с мои познати, като казах, че вие ще ви бъдете първият гост в предаването Откровено, те казаха, тя трябваше още отдавна да вземе тази титла жена на годината. Това признание е нещо наистина сериозно, отговорно, нещо хубаво. Аз смея да твърдя, че много жени в Благоевград го заслужават, много повече, отколкото дори можем да си помисли ние с вас. Това, че тази година аз бях носител на наградата, е може би една оценка за това, което прави като не само като жена, като човек, а и като ръководител на една много сериозна медия. Да, и ако трябва да кажем за тази годишната церемония, която също беше 12-та на село Жабаре. Много тържествена, много помпозна и наистина много дами, които заслужават. Но все пак признанието, че вие сред тези дами бяхте избрана, какво ви носи на вас? Едно удовлетворение или една голяма отговорност от тук сега? Интересна истината, когато разбрахме кои са 10-те номинирани тази година, от там 250 жени на Благоевград, аз бях поласкана, това е втората номинация за мен, преди 2 години отново имах номинация за жена на Благоевград. Нямах усещането, че ще бъда избрана. Имаше доста имена, които аз бих предпочела в тази позиция, предложена за жена на Благоевград, докато моите приятели и колеги всички бяха повече от сигурни, че ще бъда аз. Аз много се забавлявах, така казах, добре, да се ли вълнуваш? Всички около мен се вълнуват, тръпнат в очакване да видят какво и как ще се случи до последно. Аз бях съвсем спокойна. Развълнувах се в момента, в който вече бях останала последно. Каше се, че съм аз, жената на 2014 година на Благоевград. И когато трябваше да изляза и да получа наградата си, аз изненадах сама себе си, защото се вълнувах. Мога да го сравня това вълнение, като когато бях първолак на церемонията, аз трябваше да даже носи потворение за две връбчета, помня го като ден днешен, и сърцето ми пулсираше като на връбче с 200 удара в минута. По този начин се почувствах и сега. Много е хубаво, не мога да го скрия. Това е едно много сериозно признание. И така, нещо, което ме задължава и занапред да продължа в посока, която явно пък е вярна. За да получиш една такава награда, това означава, че си на прав път. Така че го приемам по-скоро като едно потвърждаване на нещата, които правя. Те са необходими.
Точно така, със сигурност така, защото, както ви споделих и аз откровено в предаването, откровено си поведохме и ние един такъв, може би като една анкета, колегите и журналистите, защото това си казахме, да, може би госпожа Каменичка ще, защото много неща сте допринесли и донесли и може би така вашето име се открояваше по един или друг начин. Независимо, че ваш колега, нали да споменем, че Антонета Голева беше миналата година. Да, тя беше миналата година кръводарител. Затова ми колега трябва да кажа, че жена, която се възхищава, тъй като тя в нейния живот е дала 70 пъти е кръводарила, което означава, че 70 пъти тя е допринесла с посяването на човешки живот, което е страхотно. Да. Ако трябва да го перефразираме, вие пък сте дали много творчески, много професионален път и живот на много, много, много ваши, как да ги нарека, съмишленици, ваши ученици, които вие сте обучили през вашия дълъг така професионален път. Да, може много, да разкажете за тях? На много хора, които та ученици, може да се каже, това са колеги и по-млади колеги, които след мен са се учили от мен, когато аз съм помагала. От една страна или пък от друга страна, младите хора, за които ние работим, тъй като една от най-сериозните програми, които аз имам за себе си, това е програмата Проект Инвестира в младостта. Нарекохме го проект, защото с много интересни идеи и събития ние се ангажирахме, говоря ние, като имам предвид аз и екипа, който ръководя, голямата му част, се ангажирахме за това да бъдем полезни, да насърчаваме, да подкрепяме млади хора в различните сфери на техните интереси. Дали културни, дали спортни. И това е нещо, което страшно много ме радва, защото няма нищо по-хубаво от това да направиш една добра инвестиция, а именно инвестирането в младите хора. Винаги съм казвала, че всяка една минута инвестирана в младите, всеки един лев инвестиран в тяхното развитие, след години ще се върнат стократно, може би и повече. А те се умяват ли да черпят от вашата жизненост и от вашата енергия? И трябва да ви кажа, уважаеми зрители, точно в този момент госпожа Каменичка е дори е болна, дори е с грипа, да не лечи, но професионализма точно в това се проличава. Всъщност, че дори гласът ви пана, предполагам, много интервюто сте дали през тези два дни, в които сте жена. Гласът ми обикновено по-звънък, сега заради вируса и настинка, малко по-приглушен. Но продължавате и полагате усилия, за което още веднъж ви благодаря. Наистина, съвсем професионално постъпихте, че се отзовахте на нашата покана. Не се случва сега да го кажа на колега журналист, каквото и да било. Дали участие, дали някаква помощ тога. Точно смятам, че всяка една година хората трябва да се подкрепят. Конкуренцията е нещо, което е градивно. Всичко останало професионализъм, колегиалност и приятелство. Това е много добре казано. Успявате ли да го предадете на вашите ученици? Ами, ако приемам, че младите хора са мои ученици или пък колегите, с които работим заедно, също по някакъв начин са повлияни от мен и от моя светоглед, начин на мислене, на работа, мисля, че се умявам. Смятам за много важно нещо в живота, човек да е позитивен, усмихнат. Естествено, в моя житейски път е имало много моменти, в които самата аз съм искала да покрия главата си, да не се показвам, когато нечие предателство или разочарование се стоварвали от мен. Но това са били неща, които са мотивирали след това да продължа напред наново. И смятам за себе си най-доброто, най-важното качество, което имам, е позитивизма и желанието да помагам на хората. Защото когато човек е добронамерен, когато той иска да бъде полезен, тогава тази добра енергия, положителна енергия се умножава и резултатите са на лице. Много е важно да можеш да убедиш хората. Разбира се, не е да размахваш пръст или да кажеш, че ти си много голям, много велик. Това не е добър подход. За мен най-добрият подход е когато човек е убедителен и когато успява да покаже своите виждания, намерения по начин, по който да бъде прият и да бъде запален човека от среща. Тоест не е някакъв авторитарен стил, а просто в такъв разговор на разбирателство. По същия начин, да. Абсолютно, по същия начин съм се отнасяла винаги с моите две дъщери. Може би някой дори съм минавала мярката, била съм прекалено така, как да кажа, либерална с тях, може би. Но винаги съм искала да им покажа, да им кажа какво е моето мнение, но би оставя сами да
да преценят, да си направят извода и да вземат решението си. Дори наскоро бях в някакво предаване, в което се обадиха на малката ми дъщеря, за да видят каква е нейната оценка за майка. И бях много развълнувана, когато тя го отбеляза това нещо. Че мама е точно такъв човек, който дава свободата на избор. Казвам нещата, но без да ги налагам. По този начин гледаме да бъда и в отношението си с колегите, с хората. Защото самата аз никога не съм харесвала, когато срещу себе си съм имала началник, който да опита да наложи себе си своето виждане, без да чува моето. Ние съм казвала, че човек трябва да умее да изслушва и да се опита да се постави на мястото на другия. Защото тогава нещата вече изглеждат по различен начин. И това е нещо важно. И това е, може би, важното нещо, разковничето, което всъщност ми обяснява откъде идва тази голяма награда за вас, Сиракски едник, нали? Така, като един от най-добрия менеджер, ръководител на регионално радио. Това е награда, която се раздава на 25 януари, когато е рождения ден на Националното радио. И тази награда наистина беше дадена на мен като менеджер, регионален менеджер, за това, че Радио Благоевград от години по рейтингите, които се правят с слушателските получвания, е най-слушаното регионално радио. И естествено за добри финансови резултати. Казах и преди, наградите са нещо, което ме радват, но което не е най-важното за мен. Смятам, че това е нещо, което е като оценка и нещо, което в крайна сметка наистина те задължава, защото когато веднъж се вдигне молетвата, няма как да я свалиш надолу. И няма как да не се върти разговор именно по тази тема, която започнах, и тази награда, всъщност жена на годината. Какво ви носи това и какви задължения от тук нататък, някакви специални задължения, които вие ще трябва да следвате през тази една година или не? Сега, първо, смятам, че в най-голямата си част шоуто е било повлияно от тази обществена дейност, с която съм се захванала. И това, може би, е напълнило възните към моето име. Но никой ми е казал, че след като ми е връчена тази грамота, от мен ще се очаква каквото и да е било. Самата аз обаче давам на себе си така едно обещание, че по никакъв начин не бих се спряла в моя път, който така или иначе съм избрала преди много време. Между другото бих споменала така, може би от колко време точно не мога да кажа, но винаги съм гледала да бъда полезна на хората около себе си, но конкретно с по-значителна обществена дейност и кампании, които да организирам, се захванах преди някъде около 10, може би 10-ма години, когато трябваше да се събират средства за едно 16-годишно момиче от Благоевград за трансплантация на бъбрек. И тогава аз го приех много при сърце, тъй като познавах и родителите, и детето, много невероятно красиво вилно момиченце, което за съжаление вече не е след нас. Тогава, когато ние се ангажирахме с тази кампания, за много кратко време се събраха средствата. И тогава аз разбрах, че всъщност това да бъдеш полезен за другите е нещо много важно, което наистина те кара да се чувстваш най-щастлив. Тогава разбрах, че такъв вид обществена дейност може да бъде много полезен, да доведе едни резултати, които сам човек не би успял да постигне. Така че в това отношение, като жена на Благоевград, продължавам в различните направления, тъй като непрекъснато се раждат нови и нови идеи. Никога не мога да кажа какво ново ще се появи, но ето, например, един конкурс за издирване на мали таланти, който се дадохме преди 4 години съвместно с Националната документарна гимназия. Един невероятен конкурс, той сега ще бъде събота и неделя, четвъртото му издание. Записват се деца от целия регион, Югозападна България, които са невероятно талантливи музиканти в различните жанрове, фолклори, популярна музика, изпълнители, певци, инструменталисти. Аз смея да твърдя, че това е нещо, което ме прави толкова щастлива с такъв заряд на зареждане за цялата година напред, и наскоро се и пошегувах така, че ако някой брои изтичането на годината от нова година до нова година и казва, че много бързо минала годината, аз броя годината си от конкурса за Звезди в радиото до следващия конкурс Звезди в радиото. И за мен това е един невероятен конкурс, който дава възможност и шанс на децата от нашия край да се появят,
да премерят сили с техните връзници и съответно да грабнат наградите, които не са малки, тъй като за победителите, лауреатите, нещо, което прави Радио България, това е създаването, продуцирането на песни, които са специално написани за тях. Даже в края на миналата година, в чест на 40 годишнината на нашето Радио България, ние издадохме първия диск Звездите на радиото, който наистина е с много, много ценни и стойностни песни, които са създадени за нашите млади таланти, за талантливите деца на Юго-Запада. Говорите с такъв хъст и с такъв план, с толкова много любов за тези млади таланти и въобще и за радиото. Ако трябва да ви задам един такъв откровен въпрос, ако трябваше да избирате и отново да се върнете, отново да изберете Радио Благоевград или нещо друго, с което да се занимавате през всичките тези години, и стои ли въобще такъв въпрос? Аз винаги съм си била по природа идеалист. Където да съм била, аз се влюбвам в каузата. На времето беше така, когато започнах своята журналистическа кариера в вестник Пиринско дело. След това в радиото. Сега за мен радиото по някакъв начин е живот. Не знам, ако се появи някакво ново предизвикателство, как би го приела. Със сигурност отново като една идея, която ми лягна на сърцето. Аз съм от хората, които супер емоционално, да, и се раздавам по някакъв начин така, със сърце и душа. Не мога да правя нещата по-обичато, а правя ги по начин, по който хем се забавлявам, хем съм щастлива и заредена. Че си отговаряте, че давате всичко от себе си на максимум, максимално. Ами, мисля, че да, как беше, че силно любя и мразя, по средата средно положение няма. Може би, защото, как да кажа, забавам се, а не само аз и хората около мен. И много пъти, даже като когато говорим за поредното събитие, което готвим, и като гледам как лека по лека се разпалват и хората около мен, така странично поглеждам или над тях, и това нещо направи така да радвам се и самата аз изпитвам някакво такова удовлетворение, че хората успял си да ги запалиш за нещо и така вече тогава дават всичко от себе си. Човек в такива ситуации да минава себе си. Даже аз така съм имала усещането, че не съм очаквала сама от себе си това, което сме постигнали, това, което аз съм сложила зад гърба си. Понякога, като се обърна назад, виждам и това, и това, и това се е случило. Може би пътя към успеха е от малки крачки и малки неща, които лека по лека, капка по капка, прерастват в неща, голямо и хубаво. Да. И така, наистина, изненадвам се от нещата, които се случват, но те се случват, защото когато една положителна, позитивна енергия срещне друга, втора, трета, нещата стават много и приятно, и лесно, и с резултат. И се вижда резултат. Един последен откровен въпрос бих искала да ви задам сега чисто по-женски, като една дама на Благоевград, като една жена, главно жена на Благоевград. Как ще го празнувате? Празнувате ли го вече или с вашите дъщери? Имаше ли някакво такова тържество? Ами ние на другия ден в радиото си направихме едно малко тържество, но за мен не беше важно да нещо кое знае какво. Голямата неща беше в залата и когато вече така, всички се разотидоха и тя каза, мамо, чакат поне да споменеш нещо за нас, за децата. Аз обаче бях толкова развълнувана, изобщо не съм се сетила в този момент за вас, но много съм щастлива, че те ме подкрепят и обикновено не се оплакват от това, че не намирам кой знае колко много време, преди те са големи, така че всеки е поел своята посока. Но за специално празнуване не сме го правили. Беше малък семпл коктейл с колегите ми в радиото. И продължавате по същия си този път и същите каузи за младите, за талантите на Благоевград и не само за Благоевград. И не само за тях. Аз преди една или две години направихме една кампания, която беше дали книга, те искат да четат. Имаме информация, че в домовете за възрастни хора нямат книги. Това са хора, които по цял ден понякога се чудят какво да правят възрастни хора, пенсионери, болни. Събрахме много книги и се оказа, че не само за дома, беше дома в Струмско за възрастни хора, първите книги, събрахме толкова много книги, че започнахме да обикаляме и други домове за възрастни хора. Сега преди няколко дни стартирахме отново тази кампания и сме решили да посетим дома за стари хора в Гоце Делчев.
Аз ще се обадих на директорката, която попитах я дали имат желание да ви дарим такива книги. И тя беше толкова разлука за това нещо, което имаме нужда. Знам, че понякога много малко нещо е нужно, за да направиш хората щастливи. Така че със сигурност с тези книги ние ще запълним ежедневието на хората в този дом. А пък и ще гостуваме преди Великден с колеги в радиото. Вие наистина не се спирате. Вие продължавате да мислите за следващата кауза и за следващата кампания. Всъщност, част от вашето изказване веднага след избора ми за жена на годината беше, че сте щастлив човек и се радвате и сте щастливи, че живеете в град като Благоевград. Това е самата истина. Попитаха ме какво искам, какво още искам да постигна. На този въпрос не мога да отговоря. Защото смятам, че всичко, което ми нужда, аз го имам. Това, че ние като хора на града имаме възможност да работим за този град и за хората, смятам, че е една прекрасна възможност и че това е наистина нещо, за което аз съм благодарна. И аз съм изключително благодарна. Още веднъж предвид многото и дълги интервюта и здравословното ви състояние, че приехте тази покана. И може би сега е момента и мястото да споменете вашите дъщери, ако сте пропуснали време на празната реч. Аз много обичам децата си и това, което се гордея е, че успях да ги науча така, както баща ми на времето научи мен и сестра ми. Баща ми стъпва му пана този починал, казваше: зелото достатъчно ще извадиш, за да го разделиш с сестра ти. Успях точно по този начин да възпитам и моите деца, моите момичета, да са готови на жертвоготовност по всяко време на загруда. И другото, което така мога да кажа за тях, че ги научи да са добри, чувствителни, състрадателни и да се радват на живота. Да умеят да ценят малки неща в живота. Защото ако човек не се радва на днешния ден, както казва Мечо Пух, кой е любимият ти ден, любим ден е днес, мой любим ден също е днес, това е което ги научи, да могат да се радват на живота и на малките красиви неща. Чудесен завършек наистина на това предаване. Благодаря ви за откровените отговори, които дадохте за информационна агенция Региона и пожелавам успех на вашето предаване. Благодаря. Много се радвам, че бях гост и то не е какъв да е, а първият гост. Първият гост. Наистина, не случайно още веднъж казвам, избрахме вие да сте първият гост, защото сте много положително и позитивно настроена. Надявам се, че така положително ще ни тръгне и на нас. А и искрено ви пожелавам през цялата тази година безброй много такива положителни емоции, като това на Благовещение. Благодаря. На вас, уважаеми зрители, пожелавам една прекрасна седмица до следващия път, когато ще видите новият гост в предаването Откровено.